с още един състезател по бодибилдинг, още един културизи срещаме днес, Валерий Енчев. Той вече може да се каже, че е Варна днес, макар че от Тутракан. Да. Всъщност, колко време си във Варна вече това официално? Ами, може би 15 години. И ти си вече Варна. Да. Голяма част. Ами това е... Това е от последното състезание, което беше в Лас Вегас. Това е Олимпия, най-високото стъпало в нашия спорт. Вашата Олимпиада, нали? Да, нашата Олимпиада. Кажи ни малко повече, какво направи там? Ами... Общо взето се класирах извън десятката. Извън десятката няма класация точна. Но да. Реално съм извън десятката, така се води. А самото попадане на това състезание не е ли успех? Това е голям успех, да. Това е най-големия форум в нашия спорт и е доста голям успех, тъй като само трима от българите сме се явявали на този форум. Ти как се готви за него? Нещо специално или? Ами аз като цяло тази година исках просто да видя на какво ниво съм в тази категория. Нямал съм цел, нали, да се явявам на Мистър Олимпия и такива по-големи форуми. И... Но така се развиха нещата, че се класирах по точки за това състезание. И, нали, последния момент малко имахме затруднения с визата, но късмета беше на наша страна и успяхме да участваме. Всичко започна в Тутракан, така ли да разбирам? И след като дойде във Варна се облече по тези... Ами, като цяло в Тутракан започнах да спортувам борба. Борба? Да. Борба. Всеки ли свободня? Свободна борба, да. И оттам започна като цяло развитието ми в спорта. Състезавах се 12 години. И имах, нали, доста успехи, бях в националния отбор по борба, но стигнах до един етап, който смятах, че не трябва да продължавам и така влезнах в фитнес залата. Хареса ми как се получават, как изграждам бързо мускулна маса и смятах, че, нали, ще ми се получи. И така реших да направя първото си участие на едно състезание тук в България и се класирах малко към последните места, но виждах, че, нали, с времето, нали, с повече воля, усилия ще постигна това, което смятам, че малко се обърнах. Да. А всъщност, с борбата си категорично приключил или излизаш на техника сега? Не, не. Приключил съм. Вече от 10 години съм стъпвал на тепих. Но като цяло ми е в кръвта и все още искам, но едното с другото няма как да ги съчетая. Освен това състезание, в което участва в Съединените щати, тази година каква ти беше? Имаш ли други изяви някакви? Да, първото състезание беше в Италия. Yamamoto Cup. Там се класирах втори и смятам, че точно на него състезание бях за първи и трябваше да взема квотата по-утрано за Мистър Олимпия, но съдиите така прецениха и се класирах втори. Следващото състезание беше пак от веригата на Yamamoto Cup във Франция. Там също се класирах втори. И да, третото състезание, което се явих, беше в Дубай, Дубай Про. Там се класирах трети и беше може би най-силното състезание от тези трите, които се бях явявал. Четвъртото, което бях направил предпоследното преди Олимпия, беше в Румъния. И с тези всички класации, които направих, смисъл от всяко едно състезание класацията, която вземам, получавам определен брой точки и с тези точки се класираш за Олимпия, ако не станеш, нали, шампион на определено състезание. Сега за къде се готвиш? Първото състезание за новата година, къде ще бъде и кога? Ми все още не съм решил. В момента, нали, имаме една седмица, откакто съм се върнал от последното състезание и
гледам да, нали, да се отдам на почивка. Нали, на... Като цяло все още не съм мислил за следващата година. Но чакам да излезне, нали, и календара за годината и така да преценя от кога ще стартирам реално. Но за вашия спорт, нормално, на колко състезания е нормално да се участва една година? Защото искам много сериозна подготовка. Да, да. Ами аз мисля, че на 2-3 максимум. Защото тази година направих 5 състезания и мисля, че се получава доста голяма преумора. И на края на подготовката вече тялото не реагира по никакъв начин. Да. Каквото и да правиш, просто няма промяна и стоиш на едно и също положение. А това хоби ли ти или искаш много професионално да вървиш напред в тази област? Ми, смятам професионално да се занимавам с това. Мисля, че имам данните и качествата. Така че ще дам всичко от себе си, нали, да се получи. Пожелай си нещо, а и на твоите приятели, колеги, бодибилдери за новата година. Ами пожелавам ми най-вече да са здрави, да имат търпение, да следват мечтите си и всичко се нареди. Много ти благодаря, Валерий Енчев. И аз благодаря също.